Бившият италиански премиер Силвио Берлускони даде ясен знак, че възнамерява да предложи Антонио Таяни за министър-председател на страната, ако неговият дясноцентристски блок спечели предстоящите избори тази неделя. В интервю за държавното радио Рай, Берлускони заяви, че президента на Европейския парламент Таяни е отличен кандидат за поста, но подчерта, че все още няма 100%-овото му съгласие. Самият Таяни многократно пътува от Брюксел до Италия и взе участие в кампанията на дясноцентристската коалиция. Берлускони, който е начело на Форца Италия, вече беше министър-председател 4 пъти, но в момента няма как да заеме публична длъжност заради обвинение от 2003 година в данъчни измами. В коалицията, част от която е в момента, има постигнато споразумение, че ако успеят да постигнат пълно мнозинство на предстоящите избори на 4 март, партията, спечелила най-много гласове, ще може да избере следващия премиер. Преди забраната за публикуване на социологически данни в седмиците преди изборите, която влезе в сила на 16 февруари, обединението на Берлускони излизаше като категоричен победител, но не с абсолютно мнозинство. 64-годишният Антонио Таяни е считан за един от най-верните хора на Берлускони през последните му повече от 2 десетилетия в политиката. Таяни е един от активистите, които помогнаха на Берлускони да основе Форца Италия през 1994-та, преди да се отдаде на европейска политика. Как ще изглежда Италия идния понеделник с голяма коалиция, леви и десни или с обединение на дясно с крайно дясно? В студиото са историкът професор Искра Баева и политолога професор Анна Кръстева. Добре дошли и на двете ви. Радвам се, че сте при нас, за да ни кажат основните играчи в неделя. Кои са в Италия? Аз поначало мисля, че е твърде рано да се говори за министър-председател, дали той ще бъде Таяни или някой друг, тъй като резултатите от изборите никак не са така категорични, вероятно, и вероятно ще създадат една такава картина на Италия, че правителството трудно ще се състави. Не, че Италия лесно съставя правителство и до ден днешен. Това е, може би, държавата с най-много правителства след Втората световна война. Те са 46 от Втората света, от 46-та година. Но проблема е много по-сложен. И сложността на проблема се състои в това, че трите големи партии, които вероятно ще имат най-много гласове, са несъвместими помежду си и са заявили и трите, че няма да контактуват помежду си. Става дума, разбира се, за този десен блок. Това е единствения блок, който е ръководен от Берлускони, но в него не бива да забравяме и може би трябва да го подчертаем, че е Северната лига на Салвини и на Матео Салвини. Там има една партия, Италиански братя. Това са две доста десни, ксенофобски, бих казала, партии. Като имаме предвид и Форца Италия, какъв е нейния характер, трудно е да се приеме, че това е една умерена десница, такава каквато сме свикнали да гледаме в Европа. От другата страна е движението на Бепо Грило, което да, смени лидера си, но продължава да бъде популистско движение, и демократична партия, която управлява в момента, но която пък има най-малки шансове за да спечели. За това ли са в момента, професор Кръстева, тези сувалки на европейските лидери, които се опитват по някакъв начин да намерят общото между Демократическата партия и тази на Берлускони? Две са интригите в Италия. Едната е, Европа отново е на кантар, проевропейска или антиевропейска или евроскептична, ще стане Италия. Другата интрига, която може би повече привлича медийното внимание, това е този наръчник на политическо оцеляване, един истински политически сървайвал. Берлускони на 81 години, по-усмихнат, по-енергичен, по-възторжен, по-обиращ овациите на италианската публика. Ясно показваш, че да си милиардер очевидно е скучно, защото не му се стои при милиардите и декорирани. Политиката е това, което го влече. Много са интригите. Най-интересното е, че кливиджи, разделения има вътре в самите политически субекти, които така добре структурира професор Баева. Първо, има как се мерят резултатите на тези много предварителни проучвания, защото цели две седмици няма възможност да се правят нови сондажи, че се мерят или партиите, които сами решават да се явят, а такъв кураж, така да се каже, има само петте звезди на БП Грил, или
коалициите. Това е по нов избирателен закон, който силно фаворизира коалициите, защото им дава възможност при една изключително рехава структура, да нямат общ лидер, да нямат обща програма, просто да са се явили заедно на изборите, да им се броят съвместно гласовете, което поставя, нали, едната партия, която се явява сама, в трудна ситуация, защото другите две големи, и от ляво, и от дясно, и Демократичната партия също се явява с две в коалиция с две проевропейски партии, както и Берлускони. Но да погледнем наистина самата коалиция на Берлускони, защото тя е изключително хетерогенна. Берлускони, знаем, съден така, за неговия политически морал не говорим. Но в същото време той демонстрира по-умерена европейска политика. Той обича да флиртува с Европа. За разлика от коалиционните, които и там в тази крайност също трябва да правим все пак съществени разграничения, защото едните се гордеят, че са неофашисти. Те го декларират. Това е част от тяхната идентичност, италиански братя, докато Северната лига е една класическа евроскептична партия. Така че това, което казахте, така изглежда просто като една нормална, нали, примерно, политическа сделка, която от трите формации вземе най-много гласове, тя ще излъчи премиер. Но Салвини в момента, той се изснима, ако го гледате как се явява на снимки, и се изживява вече като евентуален бъдещ премиер, с една програма, която се променя в самата кампания. Нали, много интересно е да проследим европейската тема. Първо, как влизат партиите в европейската тема и как я леко тушират по време на кампанията. Два примера ще дам. Да, след което ще минем вече. Единия е на самия Салвини. Само преди няколко месеца предлагаше референдум, лансираше идеята за референдум, сега вече се отказа. За еврото, сега вече се отказа от този референдум. Другата ярко евроскептична партия, която е пете звезди на БП Грило, също имаха едно много ярка антиевропейска риторика. Тя продължава, но отново е туширана до степен техния нов млад 31 годишен лидер Ди Майо, Луиджи Ди Майо, да казва: ама ние даже сме проевропейска партия, не можа никога да убеди. А защо се случва всичко? Това ли то по време на кампанията? У нас се случва различно. Тук нашата ширина е малко по-различно. През цялата кампания срещу Европейския съюз, като влязат в управлението, вече с него. Или така? Знаете ли кое е най-тревожно в италианските избори? Че всъщност единствената партия, или да кажем коалиция, макар че партията е на преден план, която е категорично ясно проевропейска, е най-слабата. Тя има най-малко присъствие в обществото. Това е много тревожна тенденция. Всички други заиграват, флиртуват с европейската идея, но това означава това, че те флиртуват с европейската идея просто защото са в Европейския съюз, но всъщност се съобразяват с настроенията на италианците. Това означава, че настроенията на италианците са доста дистанцирани от Европейския съюз и това е най-тревожната тенденция, защото ние ако погледнем как вървят европейските избори през миналата година и през тази година, ще видим една нарастваща тенденция на евроскептицизъм, превръщане на партиите, които са откровенно евроскептични, в основни опозиционни, за сега опозиционни партии. Част от тях дори влязоха в управлението, защото определено трябва да се каже, че управлението на Австрия е такова. И ако погледнем тази тенденция, тя е много тревожна. Да, вярно, вътрешно могат да флиртуват с избирателите, да сменят своите програми, защото наистина го правят. Големия проблем на пете звезди на новия лидер е всъщност да се представят като партия, която може да бъде отговорна. Защото това ще бъде партията с най-голям резултат, единичната партия, с най-голям резултат. И ако говорим за
не за коалиция, а за партия, това е най-голямата партия. Това ще бъде според вас победителя от изборите? Не, не, той няма да бъде победител като избор, но като партия, отделна партия. Няма да може, няма да може да управлява. Но като отделна партия, това е партията с най-много гласове. Тя няма да може да управлява дори заради това, нали, петте звезди, защото лайтмотив, нейната червена нишка от създаването и до днес, това е нежеланието и да управлява тя категорично. Не, нежелание да управлява с други. С други, в коалиция, да. А тя няма да спечели достатъчно гласове, за да управлява самостоятелно. Това нежелание има и обективна база, защото това е партия, така да се каже, на аматьори. Те буквално си ги избраха по интернет, нали, най-нормални граждани и така нататък. И когато някои от тях станаха управленци на най-високо ниво, като кмет на Рим и така нататък, нали, сблъсъка с реалните проблеми на управлението, повечето от тях абсолютно не са на това равнище. Но за европейската тема, която ние следим с нарастващ интерес, два аспекта искам да кажа. Един е като продължение илюстрация на това, което казва професор Баев, другия ще е малко по-различен. Ако вземем цифри, нали, аз като политолог, разбира се, ги следя, 90-те години 80% огромното мнозинство от италианското общество е проевропейски настроено. Днес около 40%, даже мъничко по 36%, което е 20% по-малко от средното за Европа. В същото време, много е важно да разберем, това е евроскептицизъм, много различен от този на Орбан. Той е почти противоположен на Орбан. Ако италианците са гневни на Брюксел, то е не защото Брюксел прави прекалено много неща, прекалено много, а защото прави прекалено малко. Това е абсолютно обратното. Най-яркият пример, една от двете теми, те имат две основни теми кампанията. Едната е икономиката, другата е имиграцията. Италианците, като външна граница на Европа, която е под изключително силен натиск, те се почувстваха и продължават да се чувстват изоставени от Европа. Ренци, още когато беше премиер, той имаше една изключително симпатична операция Маре Ностра, нашето море за Средиземноморието, която изцяло Италия финансираше за един по-хуманитарен подход към миграцията, спасяване и така нататък. Ами Европа не го подпомогна и дори проевропейца Ренци в един момент я спря, защото не може да източва, нали, до безкрай италианския бюджет. 60, само да ви кажа, друг е елемент на този много специфичен по италиански евроскептицизъм. 62%, това е огромен процент, искат повече решения да се взимат в Брюксел. Разбирате ли? Нали? Това е изключително различен облик от тези. Значи, те не са персе, нали? Не са по само себе си срещу Брюксел, а срещу неефикасността на Брюксел, срещу недостатъчно ефикасните политики. Но може би трябва да се каже, че те искат да се вземат повече решения от Брюксел, но по тези теми. Миграцията, сиреч мигрантите да бъдат преразпределени, да не останат в Италия толкова много, колкото са, и другото, икономическото подпомагане. Защото големия проблем на Италия и това според мен е основната причина за нарастването на евроскептицизма и за нарастването на влиянието на такива несистемни партии, каквато е Петте звезди, но и на, аз не знам дали трябва да ги наречем системни партии, като Северната лига и Италианските братя, е младежката безработица. Липсата на перспективи, липсата на възможност да си намерят работа в Италия. Това става дума за млади хора, млади поколения. Италия страда, също както и в Източна Европа, от изтичане на младите си хора, работоспособни хора. И това е другата причина. Значи, те не искат повече регламентация от страна на Брюксел, а искат реална помощ по тези въпроси, които са най-болезнени за италианското общество. Как приемат обаче в италианското общество Брекзит и излизането на Великобритания от Европейския съюз? Това би трябвало да даде много по-голяма власт за техните управляващи. Всъщност и много по-голяма тежест на Италия в Европейския съюз. Салвини е големия, Салвини, който е лидера на Северната лига и големия фен на Брекзит. Те го наричат италианския Найджел Фарадж. Той лансира буквално така, че те, така да каже, нали, посланията, италианците first, на първо място, Итало, Брекзит, или както ще го конституираме на български, така че има, нали, този модел. Трябва да кажем, нали, по отношение на този интересен аспект, който въведе професор Баева, превръщането чрез
тази риторика на една партия, която беше силно регионална, тя наистина Северна лига, дори за обособяване, висока степен на автономия, нали, на Северна Италия, Венеция и така, към една все по-национална партия. Той дори, така се каже, посмя да ходи в юга, това разбира се не беше посрещнат с никакъв възторг там, защото той в цялата си кариера е говорил против юга. Се опитва да изтегли това име Северна, да се махне, да бъде само лига. Да остане да лига. Именно защото иска от една регионална партия да утвърди статута си на една национална партия. Има това движение, но трябва да кажем и не случайно, нали, споменах, че самите партии по време на кампанията умекотиха този дискурс, защото италианците не бяха супер възторжени, когато влязоха в еврото, но сега няма големи настроения на излизане. И това трябва да кажем, че беше една от грешките, ако паралел направим с Франция, една от големите стратегически грешки на Марин Ле Пен беше, че заложи на антиеврокампания, където се размина със собствения си електорат, който далеч не е така антиеврото. Второ измерение, питате, нали, какви са причините. Икономиката е една по-инерционна система. Италия само до преди няколко години беше впримчена в менгемето на най-тежката икономическа рецесия, рецесия след Втората световна война. Тя излиза, безработицата пада, тя е доста по-малко, отколкото беше преди. 10% е сега, но все още е по-високо, отколкото преди кризата, където беше 7%. Но знаем, ние българите, мисля, че много добре разбираме този аргумент. Има разлика между подобряването на макроикономическите показатели и начина, по който обикновените хора усещат тази промяна, още повече начина, по който специфични групи, като младите, усещат тази промяна. Така че, ето тук в това икономическо възстановяване, което безспорно го има. Аз така имам и лични наблюдения. Често съм в тази прекрасна страна. То се усеща навсякъде като, и като оживление, и обръщането изцяло, нали, към така европейски перспективи. Има една инерция. Нека все пак, защото, нали, някак се абсолютно пренебрегнахме Ренци. Към финал сме на разговор. Да кажем, че Ренци само преди няколко години беше една от надеждите на Европа. Млад лидер, който дойде като реформатор. Ренци и Макрон, те са като два образа на един и същи модел. Но Ренци първи вкара идеята за реформиране на Европа, направи най-голямата група социалистически. Въпросът е дали Макрон няма да последва съдбата на Ренци. Това е големия въпрос. Това, когато дефинираме, когато, нали, обсъждаме Франция, само, нали, да кажа, че все пак има една политическа сила, тя е, нали, голяма на трето място, нали, която защитава идеята първо за Европа и второ за една динамична реформаторска Европа, каквато в момента, нали, предлага Макрон. Ако Ренци беше първо модела на Макрон, сега Макрон е модела, нали, на Ренци. Важното е все пак да има... Рубаева, не е ясно как ще завърши Макрон. Вашата прогноза за това какво ще се случи в Италия. Казахте вече, 5 звезди излизат първи, но реално коалицията каква ще бъде? Коалицията на Берлускони ще бъде на първо място, но няма да има достатъчно гласове, за да направи правителство. Ще минат един дълъг период на преговори и за мене, може би, в крайна сметка ще се състави едно правителство, което ще бъде нетрайно. Най-лошият вариант за мен е едно коалиционно, голяма коалиция. Не за друго. Значи, това е добър вариант, както виждаме и в Германия. Добър вариант, но за кратко време. Значи, като перспектива, този вариант е унищожителен за политическата система. Трудна е политиката, все по-драматична става. 65 правителства след Втората световна война. Следващото правителство трудно ще бъде съставено и кратко ще съществува. Още едно огнище на нестабилност в Европа ще видим, но ще оцелее Европа. Не е така радикално предизвикана, както е в Брексит, така че с тези две противоположни послания бих резюмирала. Много ви благодаря за погледа, който ни предоставихте. Чрез вас видяхме какво се случва в Италия и чухме прогнозите ви за това какво ще стане в следващите месеци. Това бяха темите, които избрахме за вас днешния ден. Ще се видим утре в 20 часа.